Хайде сега без ефект. Как изглежда кожата? Надолу ще намерите видео, съм споделила как изглеждаше тя преди. Преди да използвам козметика Lime Life грижа за кожата серията. Като за подобрението на кожата ми най-вече има принос капсулите, в които е моят крем, от който аз имам нужда. Приготвя се в уреда Duolab. За него уред също ще намерите доста видеа надолу. Използвам подходящ продукт за измиване на кожата си сутрин и вечер. Използвам еликсира витамин С, серумът и още много неща за грижа за кожата. И естествено и куп неща за разкрасяване. В тези продукти просто съм влюбена. Обичам и ми харесва всеки един от тях. Чакай малко да сложим олио за оголемяване на устните. Опладнява и оголемява. Напарва малко, но не е болка за умиране. Също така вчера споделих видео, защото забелязах, че миглите са ми пораснали. Само 2 седмици ползване на серума на Lime Life за мигли, който може да се използва и за веждите. Ако имате по-рехави вежди, може да използвате. Ще наблюдавате сгъстяване и поникване на нови косъмчета. А моите определено са пораснали. Видео има отдолу също така. Старо видео преди един месец, може би 2. И сега, след използване на серума. Какво ново още? Сайта е пълно с промоции. Ако искаш да разгледаш сайта, да се запознаеш с продуктите Lime Life, остави ми коментар. Ще ти изпратя линка на лично или пък в коментарите. Копираш си го, поставяш си го в Messenger или WhatsApp и така влизаш в магазина, веб страницата на Lime Life. Новата, тя не е нова. Спиралата тубинг за мен ще бъде нова, защото още преди да се регистрирам я дебна и тя не се появява. Появява се за ден-два, изчезва буквално. Но вече си я поръчах. Така че ще я видите и нея. Но ако желаете да имате супер мигли, не ви трябват изкуствени. Сега е момента да си закупите спиралата тубинг. И няма да съжалявате. Абсолютно ви гарантирам. И така, ето как изглежда моето лице след използването на козметика Lime Life грижа за кожата и техните разкрасяващи продукти. Ами това е. Разглеждайте надолу видеята и ако ви интересува нещо, питайте, не се притеснявайте. Хубав ден от мен!